А в края на емисията се отправяме към Арбанаси, където екип от реставратори възстановява стенописите в църквата Свети Георги. Те са рисувани в началото на 18 век, но са смъкнати от стените на храма преди повече от 40 години. Сега специалистите ги връщат на мястото им парче по парче. Свети Георги е една от знаковите църкви в село Арбанаси. Строена е през 1661 година, изографисана през 1710. Но към края на 20 век тя потънала в разруха и стенописите били смъкнати. Сега храмът е ремонтиран и ги връщат на мястото им. Някои от тях са в доста незавидно състояние. Мини са в подразграден покрив и някои от тях бяха плесенясани, рушащи се. Въпреки това, 90% от фреските са запазени, а реставраторите вече близо 4 месеца ги редят по стените подобно на пъзел с размери около 200 квадратни метра. Там, където са срезовете, където се съединят фрагментите, те се изкитват с мазилка и след това се тонират. Църквата Свети Георги ще бъде отворена за туристи през април следващата година. Обмисля се възможността тя да бъде предложена в списъка за световно културно наследство на ЮНЕСКО, заедно с друг шедьовър от Арбанаси – църквата Рождество Христово. За новините на Нова, Йовка Драганова.